Output 5. Реториката в училище. Този подкаст е дейност по Output 5. Teaching Rhetoric Online. Open Resources. Проектът е Rhetoric for Innovative Education. Реториката в училище. Това е темата на подкаста. Как да се формират умения за произнасяне на речи и за участие в дебати в училище. Как да подобрим риторичните умения на учениците още докато се обучават в училище? Как учениците да произнасят речи? Как учениците да бъдат ефективни оратори? Как учениците да използват силата на гласа? Как учениците да участват в дебати? Как учениците да бъдат успешни дебатьори? Как учениците да участват в дискусии? Водещ на подкаста е Иванка Мавродиева. Участник в него е Тодор Ранчев. Той ще сподели своя опит от обучението по риторика и дебати. Това е епизод, свързан с риториката, дебатите и обучението в средните училища и университетите. Той е част от дейностите от Output 5 Teaching Rhetoric Online Open Resources. Проектът е Rhetoric for Innovative Education или Refine. Здравейте, господин Ранчев. Благодаря за това, че се отзовахте да участвате в този подкаст. Вие имате опит като участник в дебати по време на вашето обучение в Средното училище в България. В момента учите в Лондон менеджмент и съвременни технологии. Кажете още нещо за вас. Благодаря за поканата. В момента съм студент в Англия. Уча менеджмент и компютърни науки. И наистина бях в клубът по дебати в първа английска езикова гимназия. В момента съм последна година студент, така че от тук на след не вече търся моите си пътища към и професионални, и в личен план. Та, много интересна година е за мен. Ние за това се обърнахме към вас, към млад човек, който е обучаван в дебати, комуникация, риторика, но продължава да се обучава в една доста по-съвременна учебна среда в Лондон. Как оценявате възможностите учениците да изучават риторика в средните училища? На базата на вашия опит. Според мен това, това е страхотен а, начин учениците да развият а, своите ораторски умения, защото а, лично за мен а, беше изключително полезно това да, да имаме възможността да се изкажа и то да се изкаже пред хора. Защото а, много често, особено училищата в България, не, не дават тази възможност. А, тъй като в проекта е заложена иновативност в обучението и една идея за промяна на риторичната парадигма, като учениците започнат с четене и произнасяне на речи, на образци от античността до 20-21 век. Това как го намирате да се започне с четене и произнасяне на образци, на речи? Според мен това е естествения път, по който трябва да се случат нещата, защото а, винаги има разлика а, дали ще четеш някаква реч, нещо, което вече е написано, или когато трябва да говориш вече, мислики. Защото осъзнах, че е много трудно, когато си пред публика, когато трябва да говориш, в същото време и да мислиш и то трезво. Затова според мен, наистина, ако, ако започна да се четат речи, то би било нещо като пречупване на леда или по-скоро... Ам... Преодоляване на притеснения, да. виждане на образци. А как намирате това да се започне с... Четене на речи без абсолютна тотална имитация на речи от филми, от любими филми, от художествени произведения, от романи, новели, които са филмирани или са литературен текст. Вие ами... сте учили английски, дори да не е само на български, с... на чужд език, с субтитри. Това е много интересна идея, защото обикновено когато хората излизат да говорят пред, пред публика, пред аудитория, то е така нареченото излизане от зоната на комфорт. А когато има нещо, което биха били комфортно, биха се чувствали комфортно с него, например, наистина, някаква любима реч от филм. В нещо кажем, време... всяка една неделя Тони Томато, вдъхновяваща реч, треньор, тя да. е много харесва, изучава се. Абсолютно. А, би било по-лесно, според мен, и то по, как да кажа, даже... Uh, даже би ги запалило. Бих очаквали uh, с нетърпение да, да се случи това нещо, защото, защото ще се чувстват по-комфортно. То ще е нещо познато. И то не е само, че ще е нещо познато, ами ще е нещо, което преди това са видели, видяли как всъщност е направено. Е направено абсолютно да. да. И имат някаква база за сравнение. Знаят, че не са единствени, знаят, че вече това няма да се изложат. Няма да е нещо, което а, ще кажат, което хората няма да приемат, например. Така че според мен е много добра. Сега да преминем към темата за дебатите. Да припомня, вие сте се обучавали а, по време на вашето а, средно училище в първа английска езикова гимназия в София. А, как се провеждаха дебатите? Какъв формат? Какви теми? А, първо искам да кажа, че дебатът в първа английска а, клубът по дебати в първа английска езикова гимназия беше вторият, ако не и първият по големина в цяла България, много силен, а, с а, хора, ентусиазирани да наистина да постигнат нещо, и в този ред на мисли имахме два типа, основно два типа дебати. Първият, а, на който се наблягаше, беше така нареченият а, сътезателен тип дебати, а вторият е публичен тип дебати, които правихме. Разликата а, е в това, че в публичният, в публичният дебат имаш темата предварително, имаш достатъчно време, било то ден, два, може би седмица, да се подготвиш, да намериш аргументи, да разпишеш хубаво, да потърсиш, да, да видиш, а, а, да се добереш до а, доказани факти, за да можеш да си подхраниш своят аргумент. Докато в сътезателния тип дебати, тогава имаш, мисля, че около 15, 20 до 30 минути време, в което да изготвиш аргументи и да напишеш реч, която да може да, да кажеш в рамките на 7, 8, 9, 10 минутки. Ами, вие ми отговорихте частично на въпроса как намирахте аргументите. Младата генерация, младите хора търсят от интернет как установявате авторитетността и достоверността на източниците и как проверявате фактите. Когато сте се подготвили за участие в дебатите. Когато оправяхме публични дебати, защото това беше времето, в което по-скоро това бяха типа дебати, в които можеше да си позволим да, а, да влезем в не само в интернет, но и от други източници, но в интерес на истината, основно в интернет, а, търсехме и то е много трудно между другото, защото а, обикновено хубаво е да минеш през няколко източника. Да видиш няколко гледни точки. Това е много важно да видиш няколко гледни точки. Защото в дебата, а, както предполагам, знаете, има, а, има опозиция, както и. А, полярни развитие становища, да, понякога взимо изключваш се, за трябва да, да познаваш да. опонента. За да можеш да а, За да можеш да набереш правилните аргументи, трябва да знаеш с какво, пред какво си поставен. Трябва да знаеш какво защитаваш. А, така че основно, основно през интернет а, намирахме информацията, но трябваше да бъдем много внимателни и по-скоро да гледаме различни гледни точки, не само едно нещо. А каква е ролята на неизиковите средства при дебатиране? И в участие в дискусии, предполагам, сте организирали такъв тип дискусии, обсъждания, модела, дори да не е, конференция, гласът, дикцията, жестовете, мимиките, погледа. На това обучаване ли сте? Да. И аз бях изключително щастлив, че а, ни обучаваха на това. И това, поправете ме ако греша, но имаше, мисля, че една статистика, която казваше, че много малък процент всъщност това, което казваш. 7%, 7 е... всъщност поемат. Словото. Да. Над 30, 35, 7 гласът с широката гама. 55 мимика жестове. Абсолютно. Поза движение в пространството, овладяване, синхрон. Абсолютно, да. И това, това ни беше казано още тогава. И много наблягахме на как ще се изразяваме с, а, с движение, с тяло. Имахме а, определени неща, спомням си. Бяха ни учили, че когато изборяваме няколко неща, е хубаво да мръднем с една крачка наляво, да покажем, да започнем да говорим за конкретното нещо. И когато вече преминем към следващото нещо, да преминем с една крачка на другата страна, надясно. Нали, показвайки, че вече прехвърляме към, към някакъв друг аргумент. Да и... и... имате логическа последователност, преход и синхрон, вербално, невербално. А може ли един дебатьор да се върнем на темата да бъде и етичен? и да се стреми да бъде победител, защото това е една от функциите на дебата. Ами, това е изключително труден баланс, бих казал. Много често се е случило а, и всъщност това бих казал, че е много добро а, умение, на което ни научиха да загърваме личните а, възгледи и да търсим аргументи. Дори там, където а, лично ние не сме съгласни. И... Това е старата антична максима достоен мъж, изкусен в говоренето. Първо е морала, етиката, принципите и след това вече умението да говориш красиво, убеждаващо. Да. No. А сега да преминем към последния въпрос с препратката. Каква е ролята на ораторството, реториката, дебатите, комуникацията за успеха на един млад човек в бъдеще, за неговата кариера? Според мен комуникацията, е изключително важна в развитието на един човек като личност, най-вече в професионален аспект, но това въжи и в личен план. Дебатите, както и ораторството, поне лично за мене, както и за много мои приятели. Ни помогнаха много в това да бъдем убедителни, да се чувстваме добре, когато говорим било то с друг човек, може би на някое интервю, а, или Не пред публика. Медийно, за работа, В най-масовия най случай а, за интервю спомага наистина много. И, и според мен е най-важното нещо, което, което се учи, е да бъдеш да бъдеш там, да, да слушаш, да можеш да мислиш адекватно, да реагираш на... Ако, ако си някъде на цена, да реагираш на публиката, ако си да на си интервю... Да си да си владеш ця... през цялото да. време поведението. Да не... А, да не изпадаш в а, някаква монотонна среда, която да... която да затрумозява човека от среща. Да водиш някакъв да, много, много диалог. широко става... А разтвора на ветрилото от дикция, говор, аргументи, поведение, самоконтрол, подготовка, усет за ситуацията, за аудиторията и нека с това да завършим този подкаст. Благодаря. Благодаря и аз. Вие слушахте епизод за това как риториката може да се изучава в училище и как дебатите развиват комуникативните умения на учениците. Този подкаст е дейност по Output 5. Teaching rhetoric online. Open resources. Rectate Rhetoric for Innovative Education.